БНТ подкаст. Това е геополитиката. Аз съм Симеон Иванов. Благодаря ви, че избирате този подкаст на Обществената телевизия, който е изцяло посветен на международната политика, геополитическите процеси, дипломацията и всичко, което се случва около нас. Движещите механизми и движещите сили на света, така понякога описваме нещата тук. Гост е Кузман Илиев. Познавате го от медийното пространство като икономически и финансов анализатор. Вече много години в челните редици, както се казва, на българските медии. А от известно време и председател, лидер на партия. Партия България може. Но за всеки случай, за целите на подкаста, директно минавам на ти, защото се познаваме. Абсолютно безцеремонно ще ти говоря на ти, макар че някои зрители правят забележка за това, но пък излишно и да по някакъв начин да лицемерничим. Казах, че за целите на подкаста в анализаторско качество Кузмане, но все пак две думи за твоята партия България може. На какъв стадий сте? В момента структури ли градите или какво правите? Да, на този етап се опитваме да спечелим доверието на хората по един такъв по-трънлив и труден път и начин, а именно чрез градене на структури, обикаляне из страната и да покажем, че това е една доброволческа партия, организация, която тръгва отдолу нагоре, а не както са много проектите в България, с добро финансиране, инсталиране на лица. Много по-труден път, но това ще върне според мен доверието у хората, че може нещичко в политиката да идва органично да се случва. Добре, за партията ти вероятно ще се срещнем в бъдеще в друг телевизионен формат. Сега наистина ми се иска да използваме твоите знания и компетенции, нещата, които си чел, видял, навързал в главата си, свързани с международна политика, тъй като в този твой медиен път, който описах, хората те свързват и с такива анализи. Анализи на международна обстановка, на икономика, на енергетика и не само. И ми се иска да започнем от нещо много голямо и дори малко абстрактно. Въпросът за Китай, но от европейска перспектива. Как Европейския съюз да подходи към Китай? Търговски, икономически, политически? Без страх. Без страх. Защото това, което се насажда в западния свят, в Америка особено, защото Америка е хегемона, но Европа, която се превръща малко в придатък сега енергиен и икономически на Америка и е в небрано лозе, за Европа решението и излизането от този магиосен кръг е да търси партньорство, да търси свързаност, да не гледа на Китай като на нещо, което е много опасно, едва ли не е една хегемония нова, един опит икономически и военно да се създаде нов лидер, нов еднополюсен модел, в който Китай да действа. Защото китайците не искат това. Китайците първо не могат да го направят и не искат. Те никога не са искали да владеят света. Те са правили стена, за да се ограждат от чуждите нашествия. Да, разбира се, Китай е безспорно новия икономически лидер на света. Ако гледаме брутния вътрешен продукт през паритета на покупателната сила, те доминират доста над Съединените американски щати, дори 40 трилиона, американците 30, а след това идва Индия, след това идва Русия, след това идва вече Япония и след това Германия. Тоест, ние това, което трябва да си признаем европейците, че света цивилизационно започва вече да се ребалансира в посока на това към изтока да има много повече тежест в геополитическите и икономическите процеси, и то най-вече икономическите. Оттам идва силата на Китай. Че Китай някакси приспа американците и приспа европейците много дълго време. Десетилетия. Те мислеха и ние мислехме, като ги гледахме така, че това е една работилница там, много ефтин труд, чудесно си изнесеме заводите и те едва ли не всичко само ще копират. Те никога няма да станат иновативен център. Това вече не е така. Това е нещо, което Европа трябва да осъзнае и да каже, да, с Америка опитваме партньорство, ако може да спре войната в Украйна, но Китай е един огромен пазар и това не е враг. Това е едно средище на иновация, на технологии. Гледаме техните 5G-та, гледаме техните изкуствени интелекти, други разработки. Толкова много инженери имат те на глава от населението, че просто като че ли вече подценяването на Китай е грешка по отношение на лидерство. И не да бъдат санкционирани, не с мита да се прави 50% мито на електрическите коли, а в същото време ние да сме се наводнили с китайски панели, защото ще правим зелена сделка и те са ги произвели, а да погледнем на китайците като един партньор. Това е много, много важно, особено сега. Защото Доналд Тръмп показа, че зависимостта само от един играч е много опасна.
Ако преди действително Европа беше твърде зависима за енергоресурсите си от Русия, и когато този неизбежен сблъсък се случи между Запада и Изтока, днес това е проблем. Днес Европа е изключително зависима, особено енергийно от Съединените американски щати, от настроенията на Тръмп. Ще има ли 50% мита, следващия ден казва, ще ги отложи. Това не дава предвидимост на предприемачите в Европа. Докато с китайците, те са много тихи, много дипломатични. При тях се планира за десетилетия напред и те казват нещо просто. Ние искаме да възстановим това, което е било до 15-16 век, абсолютното нормално, един път на Куприната, който свързва Изтока и Запада. Който прави така, че въвлича Централна Азия в тия процеси, който води до построяване на магистрали, на пристанища, инвестиции. И когато европейците кажат не на китайските технологии или да изгоним китайците от Унгария, от Сърбия, тук от Европа, да не навлизат, всъщност европейците по-скоро се опитват да се подмажат на Америка, на американски интерес. Само че в един момент са твърде зависими от американския интерес и страдаме икономически всички от това. Аз гледам на Китай като на една възможност, без под никаква форма да възвеличаваме китайците, че едва ли не там всичко е цветя и рози, че демокрацията и правата на човека са перфектни, но те вече не са перфектни и на Запад, ако погледнете вече как са отстрелвани политически лидери, можем да си говорим за това, но навсякъде властта си е власт. В Китай по-скоро имаме един модел, който е, аз би го определил нещо като корпоративизъм, това, което Мусолини 20-те години в Италия прави, но това е едно сливане на държавата с бизнеса и много предприемачески гиганти идват от Китай, много хора там започват да вкусват свободата, което е предизвикателство вече за самите китайци, Китайската комунистическа партия, как ще го контролира. Сега, няколко неща, само ми се иска да отбележа. По принцип, една от целите на подкаста наистина да се отварят очите, да не мислим европоцентрично, както се казва и се употребява този израз. Не случайно Китай и Индия са теми, които много сериозно засягаме. И между другото, в това няма никаква антизападна или антиевропейска пропаганда. Хора като Збигнев Бжежински в една от последните си книги "Стратегическа визия" пише точно за това, мисля, че той го наричаше промяната на центъра на гравитация на международните отношения и на геополитиката на изток. Просто и човешкия фактор играе роля там, огромните маси от хора, икономически им напредък, психологическата им настройка, че искат да просперират като общества. И това са съвършено нормални неща, но на заден план все пак стои в момента, в настоящата конфигурация, една инструментализация на икономически взаимосвързаности, която респективно е едно оръжие. И ето в този момент, ако прибавим и идеята, че все пак Китай и Русия са свързани в нещо като алианс, те координират системно своите действия последните 10 години, тогава не трябва ли да си има едно на ум? Когато се погледне и към страни, които китайците са заробили чрез дълг, също не трябва ли да имаме едно на ум, защото ти изнасяш много добре бизнес перспективата. Да търгуваме с тях където е изгодно и в които сфери е изгодно, нали така? Да. Опасностите обаче от геополитически натиск, от подривна дейност. Ето тук да припомним, крали са интелектуална собственост в миналото, навлизали са, извършвали са различни икономически, шпионажни действия и прочее. Къде е баланса? Да, балансът винаги се диктува, прав си, от здравия разум, но по линия на това, че Китай заробва света дългово, тук може много да се дискутира доколко това е точно така, дали, разбира се, това някъде в дъното на техните цели съществува, но това е една зависимост и една свързаност с мека сила. Но ако погледнем възникващите пазари, каква огромна част са финансирани в долари, то по тази логика и Америка прави същото, защото... Дума да не става, не казвам, че Запада не е използвал такива инструменти. Аз искам да кажа, че ако така гледаме, ние виждаме само едната страна на нещата, но не виждаме, че това са спестявания, които идват от Америка и от Китай за по-неразвити икономики. Така че не случайно се доверяват хората и търсят такъв тип ресурс, защото там има очевиден икономически подем. Сега, Китай и Русия заедно, но защо? Защо се стигна до тук? Защо победи лобито в Америка, което искаше да под някаква форма да първо да разпарчатоса Русия и да я отслаби икономически, което не го крие никой на Запад. Идеята е да се победи Русия стратегически, нали така? Идеята е да победиш опонентите си, независимо кои са. Но когато се каже конкретно това за Русия, неизбежно Русия отива в орбитата на Китай. Защото тя търси подкрепа. Китайците потриват ръце доволно и казват: добре, руснаците с техните практически безгранични за нуждите на Китай ресурси, които ще захранват нашата икономика. Ние като военен лидер, като икономически лидер, ползваме тези енергоресурси, които са прекрасни. Между другото, това е един кошмар, който се сбъдва, защото
Всъщност идеята на Кисинджър и на Никсън 60-те години, 70-те години, особено е да откъснат Китай от Русия. Запада винаги е искал да играе умно и да държи Китай далеч от Русия. А сега с това, което се случи в Украйна, за което Европа, между другото, има изключително така заслуга в кавички, е, че нагнетяването на напрежение между Европа, Украйна, която можем да кажем, че е част от НАТО под някаква форма, макар и неофициално, и Русия, и наливането на много големи ресурси след 2014 в Украйна, предизвикат това, че руснаците наистина видяха, че срещу себе си имат една много враждебна западна, така да се каже, цивилизация, въпреки че руснаците са част от европейската цивилизация, и потърсиха подкрепата на Китай. И този съюз е много силен съюз. Той е много мощен съюз. И това не е съюз, както се опитваме ние на Запад да си го представим, така на зависими. Ето, руснаците сега попаднаха под зависимостта на Китай и са приключени. И китайците, и руснаците, и всички от Централна Азия, и от изтока, така наречения БРИКС, осъзнават, че вече светът не може да има един хегемон. Че вече не може да има един учител и едни ученици. Един, който дава правилата и се кара. Това не се харесва на Запада, но на изток те са казали нещо просто. Ние не искаме вече ние да сме хегемони. Не искаме руснаците да са хегемони, китайците да са хегемони, Индия да е хегемон. Ние искаме всички да сме равни на масата. Това е многополюсният свят. Това е новото, което ние живеем в него, но не можем да го разберем. На нас ни се струва как така Америка няма да диктува, Европа да изпълнява, пък уния на изток, които ядат доматите с колците, както казва народа, те въобще там не могат да кажат нищо. И изменя се вече икономическата реалност. И или Запада ще го разбере и ще каже, нека с тия хора да ги гледаме като, да, може би конкуренти, но и партньори, или ще каже, ще ги санкционираме до дупка, електрическите коли, панелите, търговията, вноса, мита безбожни. И в следващия момент обаче, когато те платят залога, както китайците платиха залога на Доналд Тръмп, казаха, колко мита искаш? 145, напри ги 300, ние ще ги платим, няма проблем. И ние ги правим. И той каза, ами чакайте да го намалиме това. И анализатори, чувам така, смислени хора, между другото, които малко се подвеждат по темата, казват, ето го Доналд Тръмп, гениален. А в каква хипотеза вие смятате, че не е гениален? Защото очевидно Китай плаща залога. Walmart, голями търговски вериги в Съединените американски щати, като видяха каргото, шипмата, че намалява с 60% в рамките на 20 дни, от Китай казаха, ще изпразним рафтовете в магазините. Защото американската икономика стане изключително зависима от реалното, произведено, така овеществено предприемаческо усилие на китайците. Реалните храни. Да, Америка иновация, да, услуги в Европа. Ние свикнахме на лекото и на лесното, но нещо трябва да се яде. Нещо трябва да се строи. Трябва реални блага, трябва ток, трябва светлина. Ако Европа няма достатъчно ток и е в състояние част от времето на режим на тока, както го виждаме вече в Македония, в Испания, в Португалия и така нататък, китайците правят въглищни централи, ядрени централи и разбира се са шампиони във ВЕИ-тата. Те правят панелите, защото са стъпили разумно в Африка, защото лития е при тях обработката, защото инвестират в Африка, изгониха европейците от Африка, това за което преди малко ти ме попита. Французите бяха изгонени и натирани буквално като така едни симпатични и наивни сладури, буквално. Заповядайте да си тръгнете и стъпи Китай. Защото Китай прави инфраструктура. Китай инвестира в тия хора и те виждат така подобряване на средата. Така че за мен това е една по-скоро възможност, но понеже не се възприема така в западния свят, който се страхува от това, което вижда срещу себе си и непознаването на другия, липсата на комуникация с него обикновено те кара да мислиш за него в най-страшните термини възможни, това води до един много тежък сблъсък икономически, практически война световна, която тече в момента, икономическа, разбира се, но тя има и своите съвсем реални измерения и напрежението в Южно-Китайско море нараства, покрай Тайван нараства. Само да кажем, че това, което е за американците, както Рубио каза, войната в Украйна, като я гледам, тя е война между Америка и Русия чрез прокси Украйна. Същото нещо за Китай е Тайван. Има едно обещание на западния свят, на американците, че Тайван е част от единен Китай. В един момент това започва все повече и все повече видимо да е оспорвано от Запада, при положение, че за Китай това е тема, която не се коментира, ако са си стиснали ръцете вече. И това е част от използването на прокси за отслабване на геополитическия враг. Но ако го мислим за враг, как ще завърши това? Между другото, много са методични китайците, защото споменат Тайван, ако се наблюдават гласуванията в ООН
дипломатическите позиции на различни държави спрямо Тайван, ще видим, че последните десетилетия много от тях вече са сменили своето мнение и внимават и по доста особен начин с кадифени ръкавици пипат казуса Тайван и Китай. Последно по тази тема, за да фокусираме и разговор ни друга, да след малко за Турция ще говорим. Много важен регионален фактор, но ми се иска като икономист и финансист да обясниш сега нещо, което сме засягали много бегло до сега в подкаста. Ти го спомена също преди малко. Електрическите автомобили. Сега, каква е вратката и какъв е тук номера, китайския номер, за това, че най-общо казано излизат по-евтини, нали така? Китайските електроавтомобили. Има сериозен страх в Европа да не наводнят тук пазари, да вземат хляба на нашите, но германско-френските автомобилни компании. Какъв е икономическия модел, какви са субсидиите, как им се получава? Китайците, първо, това най-важното, което трябва да знаят хората, е, че там труда е по-евтин. А това е основно перо от разходите на фирмите, които произвеждат автомобили. Това е предимство. Разбира се, това се променя. Китайците започват да имат все по-високи доходи, което почва това предимство китайско да намалява. Но китайците имат и много евтини енергоресурси, защото те не направиха зелена сделка. Те просто, когато ние затваряме една мина, те отварят две. Когато ние затваряме една ядрена централа, те отварят. Тоест, при тях най-големите разходи са ниски. Субсидии, те нямат нужда от особени субсидии, освен в голяма атака срещу тях, когато има някакви тежки мита, защото просто са много по-ефикасни. И дълго време модела, за който говорим и който нас ни притеснява, беше, това е част от процеса на дедоларизация, между другото, който също е интересен за Китай, тъй като вече 30% от износа на Китай е деноминиран в юани. Тоест, те все повече започват да искат да се използват тяхната валута. И много дълго време техните търговски излишъци с Съединените американски щати, да речем, те ги рециклираха. Той изнасят стоки към Америка, взимат парите и купуват американски дълг. И бяха стигнали до една експозиция от 1 трилион и 300 милиарда. Сега са паднали под 800 милиарда. Тоест те вече не искат да купуват американския дълг и да връщат парите от това, което са изкарали на Америка да потребява. Те могат да започнат маратонките Nike да си ги потребяват. Няма нужда да ги произвеждат и подаряват на западния свят. В Европа това защо практически им се получава, защото те на всеки един стадий от производството са много по-ефикасни. Абсолютно елементарно. И Европа в момента се събужда и казва 50% мита. Само, че ти не решаваш проблема с това, че ти не си ефикасен. Даже и след митата китайските автомобили са по-евтини. И не е заради, пак казвам, не е заради субсидии. Дори когато държавата каже, добре, там можем нещо да помогнем, но то е буквално е опит ти да накажеш твоя конкурент, вместо ти сам да се запиташ, добре, защо газа е 4 пъти по-евтин в Америка? Ние го внасяме оттам. Защо наистина днес китайците ползват евтин енергоресурс, който идва газ от Русия, който го препродават те и индийците обратно на европейците скъпо? Защото Европа прави 17 пакета санкции към Русия и в следващия момент купува газ, който беше внасен от Китай и от Индия. И това е безобразно. Тя загуби своето конкурентно предимство, европейското конкурентно предимство, като модел винаги се е крепял на нещо много просто. Руснаците дават енергоресурсите евтино, ние даваме технологии и знания. Това нещо се комбинира и американците се бяха притеснили много след 2000 година, че с еврото, с така развитието на Европейския съюз, това е новият център на човечеството. И аз си спомням книги тогава, които съм чел 2002, 2003 и 2004, всички казаха, Европа е бъдещето. Европа има перфектния модел, разговор с изтока, чудесни нефтени енергоресурси, иновация в Германия и модел и граждански свободи. Сега в Европа това, което ние тотално загубихме, ние наказваме всичкото, що е изкуствен интелект и компании дори от Америка. Много скъпи така входни бариери. От гледна точка дори на въглеродно мито, което така е някаква безумна идея, която тотално окончателно да направи дори невъзможно да внасяме ефтини енергоресурси. И едни много ефикасни срещу нас китайци и индийци във времето, които произвеждат ефтино и качествено. Ефтино и качествено. Това е нещо, което единственият начин да се бориш е конкурентоспособност, нищо друго. Намаляване на регулацията, намаляване на бюрокрацията, намаляване на данъците. Не може Франция да е задължнява 115% от БВП, Италия 135%, да имат по 7-8% дефицит италианците или 6% французите, да трябва да вдигат данъците на всичко и да искат там да има бизнес, който се конкурира с Китай, където цялата държава работи за това наистина да създава и да изважда хора от бедността и да помпа износа. Такава поставена картината изглежда, разбира се, и малко отчаиваща. Но
да се насочим към друга тема, не за друго, защото не е сега моментът да дълбавим в Европа, иначе има своите дефицити безспорно, а загубата на ефтините ресурси на изтока, както аз ги наричам, си е безспорно фактор. Към Турция би било хубаво да се насочим заради силната регионална роля на страната. Първо и заради това, че от Турция като отправна точка ще може да използваме да кажем няколко думи и за войната в Украйна, където те имат своята позиция и посредством отношенията им с Русията и за войните в Близкия изток, противопоставянето на Израел и Иран. Изобщо Турция като също един център на гравитацията в нашия регион на геополитическа мощ. Може би да започнем от това, което е най-близко до нашето съзнание, но Черно море, протоците, ролята на Турция тук, припомняме конвенцията от Монтреал. Монтреал ли беше? Да, Монтреал. Която прави така, че в Черно море да могат само определен брой дни, до 20 дни някъде, да присъстват чужди военни кораби. Ето от тези неща за турските императиви и задължения в геополитиката и външната политика в момента. Да, това са много важни теми, които ти повдигаш. Аз от известно време се опитвам да бия камбаната за това, че ние проспиваме баланса на силите как се променя в наш ущърб. Защото когато Европа тръгва да се военизира и казва, ние сега имаме нужда от фонд 800 милиарда. Обаче този фонд, той как да се пълни при положение, че европейците обедняха след COVID, имаше висока инфлация, вече няма това доверие в еврото. Няма го това доверие и това доверие го няма, защото Европа реши да използва своята финансова система практически за оръжие, както ти казваш, замразявайки 300 милиарда активи на Руската централна банка. Когато направиш такива ходове, ти показваш, че си геополитически играч, ти не си икономически играч. Само, че това губи доверието в Европа, губи доверието в еврото. Европа се финансира все по-трудно. Все по-трудно своите военни, така да се каже, намерения, заявки, тя може да ги подплати. И Европа търси кой наистина може тая битка да я проведе. Ако е битката, говорим в Черно море, срещу руснаците. И това не са Великобритания, която наистина армията е по-малко от Уембли. Аз съм казал и друг път, то е смешно, но е така. Това не е Франция, която беше изгонена нейната армия тотално от Африка. Така да ги презираха буквално, защото французите не са това, което са били някога, не са Франция на Наполеон. И все пак ядрени сили. Безспорно. Виждаме, че в днешно време конвенционалната война не е навсякъде предпочитания метод. Безспорно, но дали трябва да се стига до ядрен обмен на ракети, това е нещо, което не бива и когато едната страна има 6000, ти имаш 150, нали? Общо взето, това е край на света, то е безобразие въобще дори да се мисли. Но има паритет. Ами, по тая линия, разбира се, никога ядреното решение не трябва да бъде на масата. Но при това положение Европа търси кой да бъде на първа линия и стига до проста извод, че това може да е Турция. Турция, която е военно изключително силна, това е най-мощната практически европейска армия, ако я гледаме така, в рамките на НАТО. Турция, която има развита военна индустрия, военно-промишлен комплекс. И с дроновете видяхме колко добре работят турците с подкрепата за Украйна. В същото време държат един нелош диалог и с руската страна. И полека-лека Турция по естествен път, заради своите дадености регионални, лидерски, се превръща в така да се каже, тарана, който Европа може да използва срещу Русия. Особено заради позицията на Турция в Черно море и възможността да затвори проливите при евентуален сблъсък. Нещо, което геополитическата стратегия на Запада от много векове знае, че трябва да направи, за да изолира Русия. Турция след Кримската война 1853-56 с подкрепата на Запада показва на Русия, че може да удари Русия много, много силно. Като казваме за тази стратегия, трябва да знаем, че голямата идея на западните стратези е да изолират Русия в Арктика, в Балтийско море и в Черно море. Руснаците знаят за това. И затова е напрежението в Черно море. И аз предвиждам във времето напрежението между Турция и Русия да расте. Сега изглежда, че има някакъв диалог, но политиката на Ердоган е в пъти по-непредсказуема от на Доналд Тръмп, а това е много трудно. Доналд Тръмп е върха на непредсказуемостта. Ако има така еквивалент на хаос, е той.
Разви това, моля те. Запомним докъде са ти мислите в голямата тема за Турция и за Европа и взаимодействието, но разви и тезата да расте напрежението между Турция и Русия. Неизбежно е. В Черно море всъщност е големия сблъсък геополитически. Защото американската и западната, в случай англосаксонската дори стратегия на Макиндър е, който контролира Евразия, тези земни маси огромни, той контролира света, защото не можеш само по моретата и със самолетите, ти трябва да контролираш реалните ресурси и земната маса. И това е от 19 век е ясно за западните стратези. За целта контрола над Черно море винаги е бил ключов. Ето защо и Великобритания през 19 век в така наречен източен въпрос винаги е подкрепила Османската империя, дори противоположно на нашите стремления да се освободим и така нататък, защото това е начин Русия да бъде откъсната от топли морета. Така наречените топли морета. Какво се получава обаче с БРИКС? Руснаците, заради взаимната свързаност в БРИКС, в това обединение икономическо, те намериха начини да се лишат от нуждата да минават през Суецкия канал и през проливите, защото се създават транспортни коридори, като транспортния коридор Север-Юг, който е от Русия през Иран към Индия. Голямата мечта. И се скъсява пътя 20 дена, даже няколко седмици. Суецкия канал става безинтересен вече, т.е. самите проливи не са толкова фундаментално важни. Но, въпреки всичко, за руснаците Черно море е обект на екзистенциална стратегическа важност. Въпрос на оцеляване. Заради това стана това, което стана в Крим. Това, което се изпуска покрай цялата история, сблъсъка, този трагичен сблъсък между украинците и руснаците, че след Майдана 2014 година за руснаците стана ясно, че следващата стъпка е Севастопол да стане база на НАТО, Крим да стане база на НАТО, а това е от руска гледна точка е нещо, което малко ние можем да си го представим, все едно в Мексико или в Канада да се сложат бази на Русия или на Китай. Никой нямаше да го допусне. И затова от тук насетне аз смятам, че Великобритания и съвсем така официални статии излязоха в Капитал за това, че от тук насетне големия партньор на Европа в Черно море, военния, ще бъде Турция. Ще се наливат средства на НАТО в Турция. Турция придобива съвсем друго политическо значение в Европа. Дори се говори в същата статия, за да не каже някой, че някакви източници, които не са правилните източници, точно правилни източници в случая, се говори за това, че може би дори преговорите могат да бъдат възобновени за влизане на Турция в Европейския съюз. Това е една дъвка, няма да стане, но им трябва нещо, с което турците да бъдат мобилизирани зад такова нещо. Тук веднага един въпрос. Добре, Русия и Турция, казваш, по исторически, географски и по причини на неизбежността са обречени на сблъсък. То, между другото, винаги е било така между тези две империи. Направо си ги наричам империи в днешно време, но тактически дивиденти направиха така, че покрай сирийската криза да се сближат. И отново тактически дивиденти правят така, че Турция да играят амбивалентна роля, 50/50 между Украйна и Русия. Но две неща за Ердоган и за растящото им значение. Сега от една страна, в моменти на сила и на консолидация в НАТО и в Запада, Ердоган не беше достатъчно демократичен за европейските и за западните лидери и някак се подхождаше по обичайен начин, в който не се уважава местната култура, обичаи и нрави и се възприемаше, че който не отговаря на западните стандарти, не е достоен да прави политика с нас, каквато и да е политика. Сега, това наистина ли се променя? Доказателство за това ли е реакциите, или по-скоро липсата на реакции след ареста на един от основните му опоненти, кмета на Истанбул? Това беше коментирано тогава, че в друг сценарий се очакваше по-остра реакция в защита на свободата и на демокрацията, но те бяха обрани. И самия Ердоган вероятно се възползва от това, но могат ли да играят наистина западните лидери с Ердоган? Вдигаш най-ключовия въпрос. Това е за вече двуличието на западния политически елит. И ние трябва да си го кажем честно, защото ние не сме някакви такива малки безгласни хорици там, които са в Европа, допуснати от немай къде, а ние сме си стожили на европейската цивилизация. Някой спомни ли си, че лидера на Сирия Ал-Голани, между другото, впрочем, истинското му, т.е. голандските възвишения, той идва от тези земи. Този човек, за него имаше 10 милиона награда. Западните страни го наричаха терорист. Днес той беше, днес казвам със сегашно време, той има снимки с Макрон прегърнат. Французите му бяха на гости, с Тръмп прегърнат. Тоест Запада няма проблем с този, как го наричате тогава, терорист. Днес
управленец. Първо терорист е джихадист, после управленец, възлагат му надежда, иска да няма война. Не, искам да кажа, че няма никакъв проблем и между другото, за да дойде този човек на власт, основна роля има Ердоган. И тук той подведе и руснаците, защото дълго време в Сирия те смятаха, че нещата са спокойни, че общо взето светската власт е запазена. Но това, което стана в Сирия, ние трябва да си припомним, че всъщност частите, които влязоха и завладяха Сирия, са части, които са изключително под опеката на Ердоган. Те са финансирани, тренирани в този район Идлеб. Така че Ердоган, това подразни Израел, защото всъщност се видя, че Ердоган играе своя игра, абсолютно непредсказуема и тя е имперска игра. Ти си абсолютно прав. Това е имперска игра, която овладя Сирия, мечта на Османската империя. Чрез практически поставено лице. Чрез човек, който е бил лидер на терористична организация. И това цяла Европа мълчи за него. Та сега, в един момент Ердоган, който каквото и да е един абсолютно уважаван, макар и може би необичан лидер на Турция, да не може да поеме тази роля, когато той е угоден и както в войната с прокси войната с Русия загиват, за съжаление, украинци, така в друг сблъсък с Русия да загиват турци. Това е най-прекрасното. Имаше американски сенатор Линдзи Грем, който отиде и седна срещу Зеленски и му каза директно в очите, той му каза, това е страхотна сделка за нас. Ние даваме някакви пари, умират руснаци, но той искаше да каже, ние се бием с Русия чрез вас. И това е голям проблем, защото всъщност кръвта е на украинските войници и момчета. Не е на Линдзи Грем. Абсолютно същата история сега се подготвя. И кое е лошото тук за България? Ако ние го гледаме отстрани и така казваме, ето чудесно, турците сега на Путин ще му направят мръсен номер. Ние забравяме, че както Османската империя има амбиции на изток, така тя има и на запад. Защото в книгата на Давутоглу много ясно са положени тези темели, тези основи на тяхната геополитическа стратегия за това, където е духовното пространство на Османската империя, а то минава през България, минава през Македония, минава през Албания, Косово, до Босна и Херцеговина. И това влияние на Турция, то е икономическо при нас. Аз не мисля, че турците на този етап имат полза от някакви военни, така да се каже, действия. Няма нужда, но когато икономически, енергийно, електроенергийно, тока от Турция идва, газово, те са хъба. Те внасят руския газ. Когато ние зависим изключително много от турците, трябва да знаем, че това влияе и на нашата политика тук. И ние го виждаме много ясно в парламента ни. И Турция вече мисли за себе си наистина като империя. Тя си иска да възстанови тези неща, за които и ти преди малко казваш, за състоянието на империята след Първата световна война и договори, Северския договор и други, които те считат за несправедливост. Искат да променят това. Турция е много мощна икономика, изключително така богата, въпреки проблемите им там инфлационните. И ние трябва да го знаем. Това е едно геополитическо влияние. Не да се настройваме срещу нашите съседи, напротив, дипломация до край, но не и да ставаме изключително зависими, защото когато си зависим енергийно и икономически от някой, а вече и военно, и вече цялото НАТО ще налива на там, това означава, че полека-лека ти ставаш придатък и загубваш дори суверенитет под някаква форма. Едно малко уточнение много е важно, защото знаеш добре първо какви погрешни, според мен, чувства култивира образователната ни система към Турция. Второ, знаеш, че поради тази причина за българското самосъзнание опасност по-скоро идва от там, отколкото от Русия. Но нещата са много променени вече 150 години след подновяването на българската държавност. Нормално е една държава да има амбиции в рамките на тесните си граници и в рамките на обсега си, особено силна държава като Турция. Но в случая на България не мисля, че говорим изцяло и само за мирни амбиции. Икономически, енергийни и други. Да, те могат да бъдат лостове на влияние, но не говорим за нищо друго и не говорим за нищо, което не спада в графата на добросъседство. Нека така да го нарека в контекста на една друга наша съседка. Америка вече няма на Балканите, защото тя отива към Китай. Тя се опитва да излезе от войната в Украйна. Но в Косово е силна Америка. Да, въпросът е, че на Балканите Америка не иска и няма интерес. И тя, ако имаше, щеше наистина да стои тук и да каже, ние тази война с руснаците ще спечелим, ние в Черно море. Самото говорене на Доналд Тръмп от началото е, тази война в Украйна нас не изцежда. Той харесва много Ердоган. Доналд Тръмп го харесва, не случайно те преговори там се водят в Истанбул. Тоест, полека-лека тук става един вакуум геополитически. Аз не казвам, че има някаква пряка заплаха за България към този момент,
но света се променя бързо. Ние демографски се топиме с най-бързи темпо в Европа, с едни от най-бързите в света. Ние сме изключително така близко и полека-лека, обезлюдявайки се цели райони в страната, ставайки все по-икономически зависими, политически зависими, не е нужно някой да трябва да те завладява физически, това искам да кажа. Ти полека-лека загубваш идентичност. Ставаш много зависим от мигрантски потоци, които не можеш да спреш. Ставаш много, много зависим по много направления и това е нещо, което най-малкото ние стратегически не бива да подценяваме. Пак казвам, не бива да се насажда паника, но не бива и да сме като тия щраусите, които си заровили главата в пясъка и в един момент събуждат и какво стана, ма то защо се случи, защото това се случва пред очите ни навсякъде в Европа. Цялото това нещо с искове към територии исторически, с искове към етнически групи, които се чувстват неправдани. Слава Богу, България има една прекрасна политика, един модел на етнорелигиозно сътрудничество, на разбирателство. Не се стига до това определени групи да се чувстват, така да се каже, непредставени политически, както между другото в Украйна се случва и оттам е големия проблем, както се случва на други места, дори в Европа. Но ние нямаме гаранции, че в бъдещето сме се подсигурили. България трябва да мисли за бъдещето. Това са цивилизационни, това са исторически моменти, които се случват. Моята теза, Симеон, е, че ние се връщаме в условията на 19 век, така наречен източен въпрос, в който Америка я няма на картата. Има Великобритания, която кара влака на Балканите срещу Русия. И срещу Русия тя винаги използва или Османската империя, и преди това битката е била, разбира се, и за Индия, за да не може Русия да има този достъп до топли морета и търговски да се възмогва много, за да не стане друг полюс. Но поне света се променя. Аз вярвам, че в един момент тая умонастройка на политическите елити навсякъде ще се успокои, ще почне да се мисли в посока на свързаност, а не на разделение и опит да се запази единия полюс. Няма да стане. Свърши единия полюс. Източният въпрос е едно от най-интересните понятия, феномени, термини за изучаване, за четене изобщо. Между другото, прелюдия към великата, към голямата война, към Първата световна, защото именно Берлинския конгрес, който определя нашата съдба, малко или много по такъв начин повлиява дипломатически на Русия, че след Берлинския конгрес сякаш Първата световна е почти неизбежна и е поставена в един коловоз, в който само времето ще определи кога да дойде. Това е интересна аналогия. Между другото, много приветствам такива аналогии в подкаста. Винаги търсим някакви близки прилики с системата на Виенския конгрес или било то още по-далечно като Вестфалския мир, макар че това е твърде отдавна и при твърде различна само това, ако ми позволи да се вмъкне, понеже е прекрасно, че имаш такава богата историческа култура. Всъщност, нашия идеал трябва да е Вестфалския мир. Вестфалския мир, в който отделните, това разбира се е мира, 1648 година, след религиозните войни в Европа, между католици и протестанти. 30 годишната. Да, това е една много кървава страница от историята на Европа. И това, което се казва тогава е суверенитет на всеки, уважение към всеки. Това, разбира се, продължава до Наполеоновите войни, 150 години. След това нещата вече ескалират и ние живеем в свят, в който го няма това разбиране, че и руснаците, и китайците, и турците, и българите, и американците, и французите имат своите интереси по отношение на сигурността. Ако това не се разбира, се създава блоково мислене. Ето сега НАТО, мобилизираме се, въоръжаваме се, а руснаците, те са един блок с китайците, те се мобилизират, те се въоръжават. Ние не се интересуваме от това, че руснаците се притесняват НАТО да е на границата им, ако Украйна влезе вътре. Не слушаме, че за тях това е проблем и се стига до войната в Украйна. И ако не се мисли в посока на това, че всяка една страна, всяка една особено велика сила има идея за неделима сигурност, когато някой си увеличава своята сигурност, намалява твоята, защото той може да те удари, това ни води по пътя на не регионалния, а вече наднационалния голям сблъсък. И за мен всички конфликти, които ти спомена в нашия разговор и очерта, са вследствие на опита на Г7 и западния свят да парира развитието на БРИКС. Ама абсолютно всички. От Украйна, през Тайван, това напрежение, което има там, Индия и Пакистан. Само седмица преди тези атентати господин Ванс беше в Индия. Индия от Запада се гледа като едно предмостие за отслабването на Китай. Индия е един не много сигурен член на БРИКС. Турция е един играч, който турците дадоха своето кандидатстване и като желание да бъдат членове на БРИКС. Това изключително много оплаши западния свят.
Как така Турция, която може да ни бъде много полезна в отслабването на Русия и въздържането на Русия, в един момент ще става член на БРИКС. А турците гледат да играят и с едните и с другите, да изкарат пари, да се замогнат и в един момент да преценят с кой им е по-изгодно. Ти го каза. Цивилизационно те не са част от източното православие. И никога те няма да се примирят с роля на някакъв играч, който е по-малко от лидер в Близкия изток, в Африка, особено в ислямския свят. Това е желанието те да бъдат отново империя, османска. Всъщност, според други теории на международните отношения, двубоковото разделение е от най-мирните от гледна точка на големи сблъсъци. Той изнася конфликтите в периферията, защото двата големи полюса нямат интерес да се сблъскат, но когато имаме двуполюсно разделение, към каквото сме се насочили или вече го има, тогава има един определен тип държави, които много добре печелят, лавирайки от двата блока. И Турция е една от тези държави, заложена на картата, която може много добре да играе и да изтегля максимални печалби и от Запада, и от Изтока. Индия, между другото, също спада в тази графа. Тя търгува свободно с Русия. Не иска да избира нито един от двата пъти, иска да води самостоятелна политика, но при индийците това е заложено в хилядолетният им опит и култура. През Турция сега, Кузмане, да минем и към Израел и към Иран. Иранска ядрена сделка изглежда като големия въпрос на региона в момента. Към края на май месец, началото на юни, когато записваме този подкаст, изглежда, че политиката на администрацията на Доналд Тръмп претърпява, хайде не провално, но се блъска сякаш в стена и в Украйна и в Близкия изток. В Близкия изток какво да кажем, освен че направи обиколки за няколко милиарди, няколко трилиона, но дипломатически успяват ли американците да наложат волята си там, където доскоро дърпаха конците? Това, което става в Близки изток е изключително интересно, защото нека припомним на нашите зрители, че имаше ядрено споразумение между западните страни, в лицето, разбира се, най-вече на Съединените американски щати и Иран. Кой излезе от това споразумение? Доналд Тръмп. Днес той говори за ядрена сделка с Иран. Загубено е доверието в изтока. Защото споразуменията буквално не се спазват. Договорите не се спазват. Днес ние имаме и преговори, които аз се надявам да, в крайна сметка, да се увенчаят с успех. Моля се за това, защото в противен случай можем да говорим за този сценарий, но става действително страшно за региона. Но това, което се казва на иранците е един ден, добре, вие може да обогатявате уран за граждански нужди. Следващия ден се казва, не можете изобщо да обогатявате. И им се дават едни сигнали, които са така отново по-имперски почина, по-налагащ се. И няма ясна позиция и конкретна, много ясна стратегия зад преговорите на Уитков с иранците. Защото очевидно, че там има и влияния на неоконсерваторите в Съединените американски щати, които много искат война с Иран. Доналд Тръмп в началото каза, аз ще спра всички войни, обаче от ден едно приветства това, което става в Газа. Това е едно етническо прочистване, бих казал, за съжаление. Много хора в Израел се опитват да го спрат. Много евреи по света казват, че не са съгласни с това. И очевидно това е политика на Нетаняху, която е опасна за Израел. Но той бомбардира и хутите. Той веднага заплаши така остри думи към Иран. И на иранците всеки ден в преговорите се вижда промяна на позицията на Запад. Можете, не можете да обогатявате. Истината е, че в една съвременна икономика, развита, каквато иранската е и може да бъде, ако няма тежки санкции срещу нея, да имаш уран за граждански цели е неизбежно. Рак се лекува с това нещо. Производство на лекарства, производство на земеделие и поддържането на много важни критична инфраструктура. И когато им се каже, вие няма да обогатявате, и то на фона на много тежки санкции, които има към Иран, те казват това, между другото един от техните министри написа един твит, той каза спиране на подготовката на ядрена бомба да, веднага, но спиране на обогатяване на уран за граждански цели не. Ние имаме суверенитет, ние сме икономика като вас. Вие, американците, що имате ядрени централи? Пък ние какви сме тук? Ние сме древна цивилизация, ние сме персите хиляди години назад. Уважавайте ни. Ето това е нещо, което ми се струва, че Доналд Тръмп му обягва. Искрено се надявам да успее той да постигне мир там, но напрежението е голямо, защото и Нетаняху, като цяло израелската страна, много иска това напрежение да не спира, тъй като Израел възприема Иран като своя най-голям враг, особено след 90-те години насам. Архивраг, буквално. Да, но особено от 90-те години насам това като че ли се изостря
Но ако си припомним така съвети, които Нетаняху е давал на американците, влезте 2003 година в Ирак и това ще видите какво спокойствие ще настъпи в региона. Не настъпи спокойствие. Оттам тръгна Ислямска държава, оттам тръгна Ал-Кайда, Ирак беше разпърчатосан, там тръгнаха големите вълни към Западна Европа, мигрантски. Впоследствие това нещо опустоши Сирия. Днес виждаме проблемите в Сирия идват точно по тая линия. Мигрантските вълни, те първо могат да се засилят отново към Европа. Тоест, сблъсъка с Иран е много по-страшен и опасен, отколкото дори това, което стана в Ирак. Защото Иран е една огромна държава с много добре развита противоракетна система. Видяхме какви удари те нанесоха по Израел. Израел, слава Богу, така са добре подготвени да парират голяма част от тях. По-скоро послания изпратиха. Те бяха даже предупредили май преди един от ударите. Искат да изпратят да послания да покажат, че могат. Тогава Железния купол прихвана по-голяма част и противоракетни отбраните, даже и по пътя към региона. Но пък колкото да са силни, Израел е мощната конвенционална армия там в региона. И удрят спокойно в Иран. Включително и убийството на лидера на Хамас ли ликвидираха там? И на Хамас, и на Хезбола, и на Иран. В Иран убиха много ключови генерал Сулеймани, това първото, което ми хрумва, това е един герой за Иран. Герой. Израел са изключително подготвени военно, няма спор. Но Израел са във война в Газа, което е изтощаващо. Те, разбира се, трябва да възпират Хезбола отгоре в Ливан. С хутите постоянно има обстрелвани за затворено Червено море за Израел, за едно от пристанищата, най-важното им пристанище, практически то в момента не работи. Точно. По тая причина летището Бен Гурион е постоянно обстрелвано от хутите. Една война с Иран е катаклизъм от исторически мащаб за целия регион. Ние само можем да си представим, ако се затворят протоците в Персийския залив, който задължително Иран би направил при една масирана атака срещу тях, това означава цена на нефта, тя изкача над $200. Това е моментална рецесия за целия свят. Никой няма полза от това. Може би дори за това Тръмп се опитва чрез преговори, даже няколко пъти прави забележка на Нетаняху публично и вчера на една от пресконференциите каза, да, говорил съм с него, не искаше повече да говори, но каза, да не искам да пречи на тия преговори. Защото Доналд Тръмп иска да си пише поне един голям геополитически успех на спиране на някаква война. Но лобито и натиска за сблъсък с Иран е много голям. Изключително голям, тъй като ние знаем, има цели книги, Джон Миршаймер също е писал за израелското лоби вътре в Американския конгрес, което възприема Иран като много опасен враг, който трябва да бъде ударен в неговите ядрени мощности потенциално, но това нещо се говори 20 години от Нетаняху. Че те са на няколко месеца от постигане на ядрена бомба. Но това се говори 20 години, на няколко месеца. Така че това е най-опасният конфликт за Близки изток и за световната икономика. И разбира се, той би повлякал и други проблеми, защото това, което преди малко ти казах, че според мен всичко можем да си обясниме от опита на Г7 да парира развитието на БРИКС, ами Иран дава 30% от нефта на Китай. Иран има собствено производство на дронове, с което помага и на руснаците. Руснаците знаят, че ако Иран се разпарчатоси и бъде една провалена държава, като Сирия, това е изключителен проблем по южните граници на Русия. Там могат да тръгнат едни сепаратистски движения, радикални мюсюлмански групировки, терористични, с което Русия може би няма вече този ресурс да се справя при положение, че има други по-големи проблеми. Така че Иран няма да бъде оставен без подкрепа. И трябва да се положат всички усилия, според мен, да се размине сблъсък с Иран, въпреки че колкото повече наблюдавам процес, толкова повече осъзнавам, че като че ли е въпрос на време да има поне едно много голямо нагнетяване на военното напрежение. Иранските дронове спомена. Шахет или шахит се казват, който би трябвало да означава мъченик. В мюсюлманската култура това са и хора, които са се жертвали за каузата или в името на религията на техния Господ. Само да вмъкна, по принцип, точно техния джихад, това е да не се предаваш дори да загубиш. Защото той е личен джихад. Казвам го като анализираме, защото ние някак си ги представяме по-боково и че само радикали има срещу нас. Не непременно. Затова и в Палестина днес Израел, макар военно да доминира тотално, не може да спечели толкова лесно моралната война, защото понякога тези хора, осъзнайки, че са слаби, чрез жертвите, които търпят и чрез това, че не се предават,
печелят пиар войната, което е много важно за Израел и за западния свят. Израел е западна държава, имплантирана вътре в Близки изток. Това е Америка в Близки изток, или можем да кажем части от Полша, части от Украина в Близки изток, тъй като голяма част. И Русия, разбира се. Евреи от целия свят. От целия свят. Така че много евреи днес, гледайки така изключително трогателните сцени на загинали много деца, тъй като бомбардировките не подбират, казват, това трябва да спре, защото ние губиме лице пред света да бъдем цивилизационен център. Израел притежава симпатиите на света заради това, което е преживял при Холокоста. Днес това, което се случва, е точно обратното и практически Израел причинява много големи щети на Палестина, загиват деца в реално време. Европа мълчи, Америка мълчи, което е много, много опасно нещо от гледна точка дори на имидж. Те не че мълчат. Даже подкрепят. Аз да не кажа, че подкрепят. Не, друго ще кажа, отбелязва се, но нямат лостовете да противодействат. Все пак и връзката с Израел е на друго ниво за много държави. Това е свещена връзка. Тя дори датира от религиозните времена. Губиш морален авторитет. Когато позволяваш това да се случва в Израел и подкрепиш с оръжие и с пари. Говоря на Таняхо, не само Израел, тъй като казвам, че там има и партии, които са много против това. Ти загубиш морално право да учиш руснаците. Морално право да учиш китайците. Морално право да учиш когото и да било по света. Това е проблема. Защото ако западният свят е за правата, срещу етническото прочистване, срещу загиването на деца, то е навсякъде така. А мълчанието тук е много жалко. Не мисля да обадиш в тази тема, но пък знаеш обратната перспектива. Ние с теб почти целия разговор говорим през призмата на реализма. А именно тя казва и обуславя тази израелска кауза. Идеята да гарантираш сигурността на населението на държавата си, продължаването на нейното съществуване и когато по границите има терористични групировки, каква е амбицията на държавата да ги изкорени? И за Хизбула говорим, и за Хамас говорим. Разбира се, това не е оправдание за тези жертви, но знаем, че винаги това е движило Израел. От създаването им там се намират в една враждебна среда и от създаването им почти всичките им съседи или арабската улица, какво казва? Смърт на Израел кръщат. Израел казва смърт на и се получава спирал от насилие. Това е най-страшното нещо. Като разбира се, тук трябва да кажем, че Палестина и Западен бряг, те са така и окупирани територии, за които и ООН има много ясни решения, че те имат право все пак да съществуват и като окупатор в случая Израел. Трябва да се грижи тези територии да имат храна, вода, да са живи. И да се каже, че всичките там хора, които живеят са терористи, е много подвеждащо. Не казвам, че ти го казваш, а така остава, нали, да витае във въздуха, тъй като има военни образования, които се бият срещу Израел, които възприемат за окупатор. Това не е правилно. Не е правилно да загиват еврейски деца, не е правилно да загиват и палестински деца. Но Европа и Америка да подкрепят финансово и да мълчат по това или просто да го отбелязват, ето така, защото имат вече сериозна диаспора арабска и да нямат проблеми. Двулично е и се губи лице на международната сцена. Трудничко вече можеш да морализаторстваш. Знаеш ли, още на 7 октомври, когато беше това нападение на Хамас, още тогава просто първата ми реакция беше по дяволите пак ли, дори преди да се види размера на жертвите, преди да знае какво ще правят, пак ли, защото това е хилядолетен конфликт. Буквално той е от хилядолетия, може да го проследим в историята много назад и една спирала от насилие. И всяко насилие провокира следващото насилие, оставя травми в поколенията, насаждат се родови комплекси в двете страни, така че много труден конфликт, който много странно разполовява между другото света в своята подкрепа или опозиция на едната или на другата страна. И в крайна сметка стигаме до това противоречие, че евреите са богоизбрания народ в обетованата земя и там се случват такива неща, уви. Към края на разговора сме, Кузмане. Само да кажа, че това е едно тълкование на тяхно тълкование на нещата и е много опасно, ако тръгнем Библията да я вадиме като така аргумент за геополитически действия днес. Защото защото това ни води към задънена улица. Дума да не става. Конфликт в Вселена. И държави и народи в Вселена, сами по себе си. Като всичко, което коментирахме, но два пъти отбеляза нещо, което ми направи силно впечатление. Затова нека това бъде последната тема и въпрос в разговора ни. Каза, Г7 се опитва, Г7 преди беше Г8, да не забравяме, там беше Русия, нали така? Г7 се опитва всячески да парира амбициите на БРИКС. Първо, това би трябвало да бъде нормално, защото тези, които все още са по-силни, се опитват всячески да пречат на претендентите, на издигащите се. Хем да търгуват, хем да им пречат. Но ти казваш на БРИКС. Възприемаш ли БРИКС като отделен актьор, наистина играч на международната сцена, или по-скоро тук да говорим за само част от буквите в БРИКС? За Русия,
за Китай, например. Или разглеждаш БРИКС наистина като алтернативния модел, който ще се противопоставя на това, което сме свикнали да бъде световния ред до сега? По-скоро разглеждам БРИКС като една алтернатива на световния ред към момента. Нещо, което е базирано не на идеята, че има един център, който спуска правилата и всички слушат, а има една многополюсност, много центрове на власт, много икономически центрове, много възли на взаимодействие, много транспортни коридори, където няма един хегемон. Нито е Русия, нито е Китай, нито е Индия. И това е нещо, което глобалният юг, така наречен, или глобалният изток, кой както иска, го иска и то е по-голямата част от света. Защото тези хора много дълго време считаха себе си за колониализирани и това си беше така. Това наистина е част от световната история. Но с възмогването им, с придобиването на автономност, с промяната в техните общества, те искат място на масата. Те искат да бъдат уважавани и да им се чува много повече думата и започват да правят паралелен свят. Със собствени разплащателни системи. Вероятно във времето може и собствена валута, въпреки че на този етап те по-скоро са отворени към все повече използване на техните национални валути. Така наречената дедоларизация, тя не е защото те не харесват долара или мразят Америка, според мен, а по-скоро те искат да имат автономност, да не могат да бъдат изключени техните сметки от SWIFT. Те просто трябва да имат тая паралелна банкова, финансова, търговска инфраструктура и възприятието, че китайците са някакви комунисти, така умопобъркани, като видите просто бизнеса, който там се развива и мащаба, е старо възприятие. Те са разбрали, че комунизма като икономическа система е грешка. Конфуцианството като начин на правене на политика се е завърнал. Русия, която ние възприемаме за така с шаблони от 90-те години, че е сталинистка, комунистическа, това е една православна държава. В нея това е точно обратното на комунизма, между другото. Когато имаш силна вяра, особено в православието, което ние сме им дали, разбира се, на руснаците, ти вече не си държавен атеизъм. Това е една миксирана, смесена икономика, както в Китай, както в Русия, както в Франция, както в Америка. Тоест, тези държави от БРИКС имат своя модел. И този модел изисква много повече уважение, много повече разбиране на тяхното развитие. Те искат да сътрудничат, да се свързват. Запада много дълго време, особено западния политически елит, аз не мисля, че нито американците, нито французите, нито британците, нормалните хора, искат да воюват с когото и да било. Нито германците. Но западният елит, политическия, загуби доверието на своите граждани с ред грешки, една от които е зелената сделка, която доведе Германия до 3 години в рецесия и стагнация. Ние сме водили тук с тебе специално и с още един икономист спор за зелената сделка. Мисля, че сега е време да си признаем. Връщаш ни към първите епизоди на подкаста, нека който има да интерес. Да си признаем дали има ефект върху Германия тази зелена сделка, дали е толкова прекрасна. Самата Урсула фон дер Лайен каза, че не е. Така че вече можем да кажем край на този дебат. Но тази грешка е направена. Европейските граждани някакси нямат доверие толкова на политическия си елит. Затова се появява алтернатива за Германия, затова почва напрежение срещу Ле Пен, да я осъдиме, ако може да не участва на изборите. Тоест, изнервяне в европейския политически елит, който се опитва да изнесе проблемите навън и да намери нов враг, който едва ли не е новия Хитлер в Русия. Не, руснаците нямат капацитета да завладяват Европа и нямат нуждата, нямат тия ресурси, които Хитлер искал да придобие в Русия, защото за да владее наистина. Руснаците имат свой модел. Искали си 90-те години да влязат дори в НАТО, не става добре, но няма нужда да воюваме с ядрени сили. Това искам да кажа. И за мен най-важното от нашия разговор е, че България и българите тук и политическите партии не бива да се разделят толкова на така болшевизиращи националисти или евроатлантици или фенове на Русия или фенове на Америка, а да гледат прагматичния национален интерес на България. В Черно море да има мир, да има свързаност, да взимаме от инвестициите на китайците, на европейците, на американците, ако така, примерно в ядрената енергетика Тръмп каза, че ще прави големи работи и по възможност да промотираме колкото можем, колкото е по силите ни, това развитие е мирното. Защото другото, за съжаление, чисто географски, понеже предаването е на тема геополитика, така Бог ни е пласирал тук, че да сме моста между изтока и запада. И ако ние не сме над тях и не сме по-умни и някакси така не се разминат големите вихрушки, нашия кораб буквално не ще го люшка, а може да го продъни и да го потопи. На нас такова нещо в Близки изток като напрежение в Украйна, в Черно море, би било наистина изключително фатално за нашата икономика и общество. И аз се моля наистина това да се размине и да по-скоро да тръгнем по пътя на взаимодействието и на разума.
Защо са важни всички тези неща, които ти каза, които коментира последния почти 1 час? Защото трябва да се мисли адекватно и трезво, да не се говори догматично. Това нищо не носи, когато говорим за неща като геополитика и реализъм. Там има ресурси и обективни фактори. И за съжаление за тях идеологията е инструмент. Тя е просто оръжие, но не може да бъде основополагаща и не трябва да бъде основополагаща нито за икономиката, нито за политическата мисъл. Благодаря ти. Благодаря ти отново за гостуването в подкаста. Кузман Илиев в този епизод с един обширен коментар. Разходихме се по световната карта и така от време на време е хубаво да сверяваме часовниците. Аз ти благодаря за поканата. Успех на това, което правиш и това, което е най-хубавото и така би го подчертал дебело, е, че ти даваш различна панорама, различни гледни точки. В диалога само можем да достигнем истината. Идеологията и крайното радикализиране ни помага. Безспорно. Относно даването на различна трибуна и палитра от мнения, това отчасти е и идеята на обществената телевизия. Особено когато говорим за подкаст форма, която е много по-свободолюбива, която търпи много по-дълъг, много по-тежък, монотонен, тромав разговор, тогава трябва да се чуват максимално много неща, които да осмислим. Защото във всяка една теза от ляво, от дясно, от центъра, от филска, от фобска, има нещо, което да се извлече и което да помогне на всеки да изгради своята матрица на мислене за международни отношения. А пък българите, нали, разбираме от всичко сега. Как няма да разбираме от геополитика? Ти чувал ли се вече тази приказка? Започнах да чувам няколко пъти навън, в градския транспорт, в магазина. Всичко е геополитика. Не съм я чувал, обаче звучи много обемащо. Да чуеш. Ами защото всичко е геополитика. Нали знаеш старата фраза, съсипаха е тая държава, това се чуваше в моето детство. Аз съм 95-та роден, това нон-стоп се чуваше. Сега, когато стават много сложни процеси, когато виждаме как икономиката се подчинява на политика на сигурността, когато виждаме как се връщаме към едни по-сурови времена в международен план и вече обяснението всичко е геополитика. Ако ми позволиш, имаше така един човек, се шегуваше, че много мъдро било винаги във всяка една ситуация на житейски разговор да кажеш: баланс е най-важен, трябва да е баланс. И тогава изглеждаш много мъдър. Тук сега всичко е геополитика. Да. Баланс е много важен и трябва да се стига до компромиси. Нали? Всичко е геополитика. Така завършваме. Благодаря ти още веднъж. Аз благодаря. И много здраве и успехи желая. И на вас. До следващия път.